В родния си град Петрич обичаната изпълнителка Цветелина ще представи своите две книги, озаглавени «Тя» и «Сферата на любовта». Премиерата на книгите ще бъде на 9 септември, понеделник, от 19 часа в кафе «Инфинити». За Петрич Цветелина разкрива, че остава мястото, от което черпи сили и вдъхновение, и всеки път се прибира за заряд от корените. Изпълнителката на емблематични в съвременната музика песни казва още, че пише стихове повече от 20 години, защото това й дава упование, светлина, радост и посока. Настъпи времето да споделя моите вътрешни търсения и въжделения, моите способи да виждам хубавото в живота, казва Цветелина. Това са стихове за трансформация на човешкото съзнание. Има много психология в тях. Това е една от моите специалности като образование, но по-скоро като мои лични човешки търсения. При мен посланията идват в стихотворна форма. Това са едни принципи, принципи на живота, които първо ми показват на мен самата каква да бъде посоката и какво точно е хубаво да следва един човек в неговия житейски път. Разбира се, това не важи за всички, но общо взето ние имаме подобни търсения, защото и сърцето търси едно и също, търси любовта, и сферата на любовта ни показва, че всъщност ние сме едно общо сърце, всеки един човек, ето вие сега ли звъните, зрителите, които слушат, ние сме толкова тясно свързани, и ако се научим да се обичаме помежду си и да гледаме на хората като един общ организъм, то тогава няма да има нито обидни думи, нито кражби, нито лоши неща, нито всички, защото никой не иска да нарани себе си, нали, въпреки че просто го правим. Та така, че по-скоро са стихове за трансформация, не е лирика, любовна лирика или нещо, което всичко е в полза на човека. И всеки, който усети потребността, че иска да има тази книга, значи неговата душа има нужда да просто да се увери в нещата, които така или иначе вече знае, да си ги припомни, да знае, че не е сама, че на този свят има и други търсещи души, хора, които търсят светлината, търсят радостта и са готови не на последно място всъщност да я споделят с другите. И това, което също искам да кажа, че в никакъв случай не е с комерциална цел, нали, всичко, което се прави, защото абсолютно всички средства от книгите, след което отиват за нови книги, за творчество и песни, които са се родили от тези стихове и отново от хората за хората. Всъщност ние правим един обмен такъв помежду си, нали, да бъдем съпричастни с това да направим света наистина малко по-ведър, малко по-оптимистичен, малко по-светъл, независимо че от всякъде, да речем, ни заливат и лоши неща, но има и много добри хора, и аз вярвам, че всички така светли петричани и хората в околността, които имат тази потребност да споделят един кръстен свят, ще дойдат и ще бъдем заедно. Просто очаквам с нетърпение и вълнение и трепет тази среща. И така. Цветелина се връща към корените си и мъдростта на своите баба и дядо от Петрич, от които казва, че е получила най-ценните си добродетели – вяра, борбеност, честност и добронамереност. Това са качества, които притежава всеки петричанин, допълва изпълнителката. А всеки, който иска да се докосне до творчеството на Цветелина, е добре дошъл на 9 септември от 19 часа в кафе «Инфинити». Входът ще бъде свободен. Нет Плюс. Качеството, което очаквахте.